Здравейте хора, аз съм Зет Про и не си играем някаква игра, която и забравих името, но както видите, в заглавието виждате как се казва играта, забравих просто как се казва. И да, ако искате поредица, не забравяйте да оставите един лайк. И в момента отивам до някакво място. Онлайн е играта. Може би знаете, излизат ви много реклами на тази игра и просто реших да я видя. Ок. Так, каквото ми казва играта. Окей. Хванал съм се го. Окей. Добре. Аз съм си избрал един герой. Някакъв огнен демон ли беше, не знам. Втори левел съм. Малко може да ви лаги, съжалявам много. Ама играта натоварваща. Батаус. Това ли е боса? Вионт. Умри! Абе, той е много лесен. Супер! О! Съжалявам за шума. 3 звезди. Окей. Ето ме и мен. Добре, меч. Ще намаля малко. Всеки случай. Добре, аз в момента не пипам нищо. О, имам си меч. Да, си такъв герой си избрах. О, броня. Вече сме паготини, а? Някаква кралица е това. Добре. Така хора, спърза малко клипа, за да направя едно много важно нещо.